Здравейте, прекрасни хора! В миналия лайф отворихме една много интересна тема. Темата за непоисканото добро. И дали въобще, когато правим непоискано добро, това всъщност дава нещо добро като енергия на другия човек или по-скоро е някакъв вид агресия. Днес обаче ми се иска да отидем още малко по-нататък в същата тема, защото тя е изключително важна. И днес ще си говорим не за моментите, в които натискаме, напъваме, навиваме някой да се промени, да направи нещо добро за себе си. Днес ще говорим за нещо, което отива още по-нататък и отвъд всички тези неща. Направо ние да му свършим неговата работа. Познато ли ти е? Не просто да навием човека, не просто да му помогнем, да му подсказваме преките пътища. Много често ти вършиш работата на човека, вместо да му позволиш той да го направи. Обикновено това се случва отново с най-близките ни хора. Опитвайки се да ги защитим от някакви неща, опитвайки се да им помогнем, да ги научим, да им покажем пътя, ние отново и отново и отново вършим тяхната работа вместо тях. Познато ли ти е, защото най-често го правим с нашите деца? Най-често го правим с тези, на които трябва да дадем криле, а ние всъщност вместо това се опитваме да вършим нещата вместо тях. Тук не става въпрос за това, че не трябва да покажеш на човека какво трябва да направи, как точно да го направи. Тук става въпрос за това, че помагайки отново и отново, свършвайки отново и отново работата на другия човек, всъщност ти му отнемаш възможността да се учи. Отнемаш му възможността да мине през неговия опит, да сбърка колкото пъти е нужно. Защото всъщност всички ние се учим през грешката и защото всички неща, до които ти си достигнал като изводи, в по-голямата степен те са минали през твоите грешки, те са минали през опитността на твоите грешки. И много често в желанието ни да предпазим някой, който толкова е важен за нас и който толкова много обичаме, ние всъщност го предпазваме да направи своите собствени грешки. Предпазвайки го да направи своите собствени грешки, ние всъщност го правим слаб. Може би си спомняш онази притча за пеперудата и човека, който минал покрай пашкула на пеперудата. В един момент, в който пеперудата започвала да разкъсва стените на нейния пашкул, за да може да излезе навън. И човека е наблюдавал как се мъчи, наблюдавал как напъва сили и мускули, наблюдавал как малко по малко се опитвала да отвори влаканце по влаканце пашкула, от който се опитвала да се измъкне. И накрая му станал жал. Отишъл, отворил пашкула, така че пеперудата да излезе навън. Само че, когато излязла навън, пеперудата никога не успяла да полети, защото тя нямала необходимите сили, необходимите мускули. А тези сили и мускули пеперудата може да ги направи само когато сама и се наложи да отвори своя пашкул. Ето тази мечешка услуга прави много често на близките си хора. Вместо да им помогнем, ние свършваме цялата работа вместо тях. Вместо да направим така, че да им покажем пътя, ние свършваме цялата работа вместо тях. И то от съжаление, защото ни е мъчно за тях, защото не искаме да ги виждаме как страдат. Знам колко е трудно това. Знам колко ти е трудно да виждаш, когато ти вече си започнал малко по малко да се измъкваш, малко по малко да излизаш нагоре, малко по малко да усещаш все повече слънчевите лъчи върху себе си, да чувстваш как животът истински започва да се променя. Знам колко е трудно да виждаш близките ти хора, хората около теб, които се бълтаят, които са абсолютно объркани и буквално изгубени. Знам колко много ти се иска директно да им покажеш пътя, колко много ти се иска да отвориш пашкула, за да могат те по-лесно да изпълзят напред. Само че дали
това е помощта, от която тези хора имат нужда. Защото на първо място е агресията, когато агресираш някой да се промени. Забелязвал ли си колко много и колко, може би, най-агресивни са хората, които, например, са отказали цигарите и започват да увещават всички останали да откажат цигарите? Те са дори много по-агресивни от хората, които никога не са пушили. И да, те са много по-агресивни, защото разбират ситуацията, в която се намира пушача. Забелязва ли си колко понякога са агресивни хората, които, например, започват да се хранят здравословно и започват да притискат всички останали да постъпват като тях, като че ли те никога преди това не са се хранили по другия начин? Ето тази пропаст, това времево пространство, което е нужно на всеки човек, което да измине сам, в което да осъзнае сам истински онова, от което има нужда той. Не да хванеш човека от калта, да го хванеш за косата и директно да го измъкнеш, защото човека може би дори сам не е осъзнал, че има нужда от това измъкване. Може би той дори не е осъзнал, че се намира в калта. Когато осъзнае, че се намира в калта, може би той ще те помоли за помощ, може би той ще реши да напрегне сам себе си, може би той, като барон Мюнхаузен, ще се хване за косата и ще се измъкне сам. Давай възможност на хората да минават по своя път, да правят своите грешки, за да могат да учат своите уроци. Всеки човек има житейски път, по който е важно да мине. Но помни човекът и пеперудата. Дали той е помогнал на пеперудата, свършвайки нейната работа? Защото го правим много по-често, отколкото ни се иска да си признаем. Вместо да дадем път, ние свършваме работата на другия човек. Вместо да помогнем, ние се нагърбваме и взимаме товара, който носи самия човек. А това няма да му помогне, защото той няма да има възможността през трудността да създаде своите мускули, да създаде своята сила, да създаде своето желание, за да полети. И става така, че ти наистина твоето желание да направиш така, че човека да полети много по-бързо, но става така, че понякога обричаме тези хора не да полетят, а да пълзят. Никога не забравяй тази притча за пеперудата. Тя е много ценна. Винаги, когато търсиш този здравословен баланс, от една страна е агресията да агресираш някой, който трябва непременно да се промени само защото ти си го направил и си открил верния път. От друга страна е тази тенденция не просто да помогнеш, а направо да свършиш неговата работа. Само че когато свършиш неговата работа, ти му отнемаш възможността да научи своите уроци през своите неволи, през своите падания, през своите понякога болка и мъка, през които преминава. Но те са важни за всеки един от нас. И както си говорихме, когато обаче човек открие малко по малко своя път, тогава трудностите започват да се олекотяват и тогава става все по-леко и мъничко по-леко. И когато човек открие законите на Вселената, той започва да осъзнава, че всичко се намира в неговите ръце. Така че грижи се за твоите уроци, помагай на другите, когато има нужда от това и наистина това би било прекрасно да се научим къде е тази златна среда. Така че хем да помагаме достатъчно и много на другите, хем да им помагаме, хем да им даваме цялата мъдрост, до която ние сме достигнали към определен момент. Защото не е нужно всеки да открива топлата вода. Ако тя веднъж е открита, защо просто да не се възползваме от нея? Не е нужно всеки да открива топлата вода. Но всеки има нужда да премине по своя изключителен път, така че да достигне до нещата, за които ние с теб си говорим почти всяка сутрин. Това е, което исках да ти кажа. Урока за пеперудата и човека. Остави човека да се потруди, за да стигне до мечтания летеж.
позволи на човека да се потруди, да положи малко усилие, което усилие ще направи така, че неговите мускулчета да стават все по-силни и все по-здрави. Именно тези мускулчета след това ще му помогнат да лети. А на теб ти пожелавам да направиш нещо прекрасно за теб, да се усмихнеш на живота, да се усмихнеш на днешния ден. Усмихни се на днешния ден. Влей се в него през енергията на усмивката. Усмихни очите, усмихни сърцето, усмихни цялата си същност. Защото когато се усмихнеш на днешния ден, днешния ден ще ти предложи още прекрасни неща, заради които да се усмихваш. Вълшебен и усмихнат да бъде денят ти днес. До скоро!